Към българската енергетика трябва да се подхожда отговорно. Това заяви в дискусионно студио специалистът по енергетика и кандидат за депутат в 6-ти МИР Враца от листата на НФСБ, предложен от Общество за нова България, Цветозар Захариев. Имаме атомна електроцентрала. Разумно би било да се построи седма площадка на АЕЦ Козлодуй с един реактор хилядник и след това да се оптимизира микса на страната. Т.е. да се доразвият възможностите за електропроизводство, да кажем, от термални източници, от вятър, от слънце, но те могат да помагат в определени часове на денонощието. Според Захариев, поставянето на панели за лична консумация на енергия трябва да е с облекчен само уведомителен режим. Като липса на държавническо мислене, той определи рязко повишените цени на другите варианти за отопление, като дървата за огрев, например. Това да живееш в планинска страна е да ти кажа, че един кубик дърва струва толкова много, е порок в системата. Някой нарочно не си гледа работата. Раздува цените. Да. Тоест държавата трябва да си влезе в ролята с контролните органи да определи, а дори ако щете, пределни цени. Защо има, Защо има държавни горски предприятия из цялата страна? Ми като има, държавата така пределни цени, презапасява населението, спира износа докато не запаси населението. То официално е спрян към трети страни, а всичко, което отива в рамките на Европейския съюз, не се води износ и тая вратичка се използва. Аз бих я затворил до момента, до който не се запаси населението, след което бих отворил квоти за износ, за да може да генерирате доходи и да генерирате приходи на тези държавни стопанства и да се възползваме от кризата. Враца е забравена от управляващите, допълни Захариев. Като важна стъпка, той изтъкна задържането на младите хора там, което ще доведе до развитие на бизнеса в региона. Купуването и продаването на гласове – престъпление.